Здравейте, гледате Събуди с CBF. Здравейте. Продължаваме с книгите, тъй като днес е премиерата на стихосбирката Албум Отражение от Витошка на Изабел Любестър. Днес тя е наш гост, за да ни разкаже за тази книга, какво представлява. Знам, че е съчетание от стихотворения и фотографии, които сте правили. Добър ден на всички. Благодаря ви, господин Милен Чечков, че ме поканихте в вашето предаване. Не само аз. Спаската Тимова също ви е поканила. Merci, Спаска също. Oui, nous allons présenter ce livre sur Sofia ce soir à l'Institut français à 18h30. Днес ще представим тази книга във Френски институт в 18:30 часа. Ce livre est l'aboutissement d'un long travail, puisqu'il a d'abord été le sujet d'une exposition sur Sofia. Тази книга е резултат от работа, която е проведена и изложба, която се е състояла преди това. Et en tant que Française, il était important pour moi de faire un travail poétique sur cette ville et bien sûr de l'offrir aux Bulgares en bulgare et pas simplement en français. И за мен е приятно като французойка, която живее в България, да представя тази книга, да представя моето виждане за България, за мястото, където живея. От колко години сте в България? От 4 години. От 4 години. Промени ли сте България за тези 4 години? Est-ce que moi j'ai changé ou est-ce que la Bulgarie a changé? Oui, la Bulgarie a beaucoup changé, je trouve, et très rapidement. Какво се промени? Нещо конкретно ми кажете. Защото всички така общо отговарят. Промени се, да, промени се. Какво се промени? Как го разбраме френски? Le fait tout simplement d'entrer dans la société de consommation d'une manière rapide et effrénée, bien sûr. Обществото като общество, което консумира, се е променило, бързо се променя в тази насока. Et en tant que poète, ce qui m'intéresse, c'est le contraste entre le changement très rapide de cette société et l'atmosphère de Sofia ancienne qui persiste. И това, което ме интересува като поет, е промяната и същевременно атмосферата, която съществува в София. Значи обществото стана по-консуматорско, така ли да разбирам? Oui, oui, bien sûr, comme dans tous les pays qui ont été privés de consommation. Български, вие на френски. Идеално си се разбираме. Добре, обществото стана по-консуматорско, да, това го разбрахме. А атмосферата на София каква е? Sofia a une atmosphère particulière qui me touche énormément en tant que poète et c'est pour cela que je suis très inspirée en vivant ici. Et cette atmosphère désuète, pour l'instant, persiste. Тази атмосфера е много специфична и аз като поет това ме интересува и много ме вълнува. А защо точно Витошка? Ceci est un travail parmi d'autres. Tous mes travaux artistiques sont tournés vers Sofia. Et si j'avais présenté autre chose, vous m'auriez posé la question sur l'autre sujet que je Това е само част от нейната работа върху Витошка. Тя има и друга работа, върху която работи, така че това е само част от нейното. Ceci dit, comme en septembre dernier, nous avons présenté quelque chose pour l'anniversaire de la ville de Sofia, pour les 130 ans de Sofia, il me semblait normal de présenter un travail qui avait un rapport avec le boulevard le plus célèbre de la ville. Миналата година, през септември, се е състояла изложба и във връзка с това тя смята, че е важно булевард Витоша като нещо, което е характерно за София, да го представи. C'est très symbolique pour les habitants de Sofia. Символично е много и за това за София мисля, че булевард Витоша е нещо, което трябва да... Аз, между другото, сега си давам сметка, че наистина булевард Витоша доста отговаря на това, което представлява България. Значи, от една страна са луксозните магазини, в същото време старите раздрънкани трамваи и изобщо движещите си трамваи по пешеходната зона. На места, не знам дали все още е така, защото отдавна не съм минал, изпопадали мазилки на сградите. Някаква смес между минало, между лъскаво настояще. Да, точно така. Et dans les reflets, effectivement, souvent, je mélange le reflet de la mode qui est actuelle avec le reflet d'immeubles anciens de l'époque communiste. Et c'est ce contraste qui est intéressant pour écrire une histoire à partir de là. Точно по този повод в нейните рефле отражения тя представя този контраст между съвременното, модата и старите сгради,
атмосферата през комунистическо време. Добре. И какво да ви кажа? Освен успех на книгата? Nous verrons. Merci. А в фотографиите, защо има върху тях образи на хора? На слагане. Il y a une image et sur lui encore une. Parce que ce sont des reflets qui ne sont pas des photomontages, ce sont les reflets naturels que j'ai pris dans les vitrines. Et l'immeuble que vous voyez, il faut le comprendre parce que c'est le principe du livre. Това е принципа на книгата, че тя търси точно така, не наслагва образи, а търси... Значи не е фотомонтаж, това е важно. Да, не са фотомонтажи, наистина са отражения. Да, всъщност това са реални картини. Не е нещо, което... Et la composition que j'ai réalisée, c'est-à-dire le choix du reflet que j'ai réalisé en fonction de mon positionnement, permet de faire juxtaposer un reflet et une réalité derrière. Et à partir de là, j'écris l'histoire. Значи тя избира точно такъв момент, когато това, което вижда на витрината и това, което е реалността, тя успява да улови момента и да го заснеме. И те се смесват. Да. Окей. Благодаря. Успех на книгата. Това беше Се води с CBF. Ако искате да бъдете заедно с нас, утре точно в 7 бъдете на нашия канал. Thank you.